Мои стихове. Анита. Секирата. Любов ли искаш да ти дам? Така. Любов искаш да ти дам. Ами ли ти? Защо остана сам? Говорих ти аз дълго, на широко. Ти караше така. Око за око. Вече късно е. Ти закъсня. Друга истина за мен изгря. Заблуждавал си се. Тъй мен. Мислеше се и за Супермен. Отдавна вече спрях да съжалявам. Севични хора, теб. Не позволявам в душата ми да ровят. Аз не давам. Вярна на себе си оставам.